И така, здравейте хора, аз съм Литасворти. Искам да ви покажа тук този пакет оверлейове. Много. Общо са 66. Настрани са 11, нагоре са 6. 11 по 6 е 66. Да. Ще дам линк. Когато се съберат 30 абоната, ще дам линк към целия пакет, без нищо да липсва. 66 ще бъдат. И да, това беше от мене. Както казах, ще дам линк за тегляне при 66, при 30 абоната. И да, това беше от мене. Довиждане.